В един обикновен неделен ден в нашето семейство решихме да се подготвим и да идем на плаж. Приготвям най-необходимото за този следобед и наистина пътувайки с малко бебе по някой път, колкото по-малко, толкова по-добре, но в същото време се опитвам наистина да взема най-важното и всичко, което е за всеки случай. За по-малко от 10 минути вече сме готови да излизаме и едно от най-важните неща, които взимам са пюренца за бебенцето плюс защитен фактор. Тук в Австралия слънцето е много силно. Това, което разбрах за нас е, че колкото по-малко приготовления, когато ходим на плаж, толкова по-лесно излизат нещата и затова нашето ядене е купена пица. Да ходиш на плаж с куче и малко бебе, наистина трябва да се планират нещата много стратегически, да се прави колкото се може по-лесно. Също така, ние предварително проверяваме мястото, на което искаме да отидем, тъй като в Австралия не на всички плажове е позволено да се води куче. И въпреки, че с бебе и с куче не е най-лесният вариант, това са едни от най-любимите ни моменти и най-ценни спомени. Прибирането ни от плаж също се планира стратегически, за да може да се приберем на време за вечеря и за време на спане за нашето бебе. И предварително си бях приготвила червена леща с зеленчуци. Това беше вечерята за сина ми, плюс малко авокадо. А ние ще вечеряме малко по-късно. Не е лесно да се записва всичко с малко бебе, но доколкото можах опитах, но това, което всъщност направихме след като се прибрахме от плажа, първото нещо беше, докато мъжа ми взе сина ми да си поиграят малко в хола, аз пуснах една бърза пералня и стоплих едно пюренце за него. После влезахме всички да се изкъпим един по един и след това мъжа ми отиде набързо с него до магазина да купят някои неща, тъй като утре е фестивен ден и всичко ще е затворено. И след като се приберат, вече ще е време за лека по лека да се приготвим за спане.